Здрасти, хора! Така, сега цъкаме Payday и значи не знам как ще е. Payday 2 цъкаме, от Steam е. Така. Сега, какво става тук? Нещо... Objective, Enter, Save Code, OK. Мисля, че трябваше да си сложим маската. Така, чек сега какво да правим. Answer the phone. Където става? А, така. Welcome back. You don't even have to answer the phone. I'm keeping my eyes on you, as usual. I trust you've had a vacation worthy of real high stress. You worked hard. You needed it. But you're needed once again. There is a room behind the kitchen. Go there. I've prepared the starting kit for you. Okay. Let us start the kit. Ooh, yes. Baby. Here we go. Now put your mask on. Okay. First of all, besides the starter kit, another package is waiting for you in the back alley. My accomplice will assist you. He's waiting. Аз пам другата CS на другата Payday. Значи може би насам. Така. Добре. Окей, дай да я сложа. Да я сложа с... С G. Now, pick up the money. All right now, this is your safe house. This is where you spend your time off duty. It's not much at the moment, but give it some time. I'm working on it. And I'll let you do some decoration yourself soon. See that statue? Lady Justice. Hand her some money. Magic. Okay. Good. Get down there. I'll show you a secret. Да, значи това е такова, като сложиш пари и... Получих час. Upgrade this place, huh? For now, just enjoy the view. I'll put
It might be worth coming by consistently. Нямам обаче момент за си отдезно. Няма толкова, че не мога трябва така да си отцепа. На мината 5D да хейст имаше, нали, мерник. Мисля, че имаше мерник. Добре, стига толкова стреляне. Взявам амуници и изчезваме с пищалка. Лаптопчето. Бърпва се. Значи да, тук каца гърмат. Сега ще видим да гръмна някои неща. Само да... Просто взема тук с тези. Вижте се. Чакайте. Вижте, така се отваря, задръжването. Но аз искам да го гръмя с усилие. Добре, почва емисията. Но това мисия ли е било, че го отделно? Не е било. Нищо не го разбрах, може това. Искам нещо лесно. Така.
Значи готия тази игрица. Ще очакава си такова маската. Окей, дойде още някакъв. Тя всички си пушат цигарите. Добре, няма лошо, аз съм прав, ще влизам в банката.
Чакайте, че се обмакнахме към едно тъпо място. Чакай, че ме опускат от всякъде, бе. Дота пак да стая само. Това тъпото много ме го махна. Те по-изпадаха всичките като... Какво попадаха? Става това на редземно. Добре. Он е там, ще не снима. Мене се джойна там, тако. Айде, де! Побързо джойнвайте, че ще ме взема тук. Взима нека с такия лазер. Това няма ли падне човек, вече се дразна. Аре всички я вземам такива. Аре, тук е много тегло си с тези. Човек, ето ги!
Кръг 4 е на лезето. Се трябва да го вируваме. Те ще наземат. Аз мога да фърлих яко тук. Скача и изчезва идея. Не спря като някакъв саможивек. Вижте, тая камера абсолютно никой няма под нами и седи и не е тъпата. Къде Циври постоянно тук е било някой тъпана. Не знам къде е някой куфър. Е, там е моя сигурно, къде го метнах като първият тъпана. Мот ли е да отпитил тук е вкусно? Всички пък го търсят. Ето го този бе. Упадам в къската. Кажете някой, забиваше от погледа, той е последен. Взехте ли ви тия тъпашки работи? Окей, окей. Айде. Само че е тук. Ох, то скъпо. Така, оправяме това тук е разцепа. Като ние така пак не го направим. Чакай, че ми свърши фотовете. Падаш. Падни, бе! Падай, бе!
Ela controlou o PD hoje. O PD do Face, tipo, porque tu capado, preparado, tipo, Pakistan. Чек, някой трябва да ми хъпне. Става, чек. Не съм видя нещо. Тръгвайте. На мен си е проблем, защото съм пила една водка преди това за адреналин. Що от този бе? О, още и тук тя с мен не са някъде. Това вече стават много нагър. Идеи. Бързо. Значи с автобус бе. Палак. Ей. Уй. Само не ма стреляй. Айде. Айде хора. Окей, хора, това ще е първи епизод, втория, ще е скоро. Добре, хай, чао.